Добър вечер, приятели! Добре дошли от стадиона на Мира! Стадиона в Перник! Миньор срещу Добруджа! Това е днешното дерби! Да видим какво ще направи нашия човек Владислав Методиев. Дали ще помогне на отбора си да се доближи до така жадуваното трето или пък защо не второ място, с което ще може да излезне от Б група и да играе с големите отбори в А група. Никак не е невъзможно това да се случи, приятели, но за всичко трябва борба. А вие не забравяйте да оставите по едно харесване задължително, за да ми помогнете, и по един коментар, няма да е излишен, за да направим тази кариерка силна, така както беше преди. Подай ми тази топка, да я бия от тука и първия го в удар. Възможно за Добруджа, браво! Много добре си сложи крака, нашия номер 11. Давай ми! О, много добре! Давай, давай сам! Сам! Ей, защо подаваш, бебата, бе? Направи си я, бе! Айде, аз ще я направя за малко! За малко! Та беше добра топка. 31-ма минута отчитаме сериозен пропуск, но трябваше нашия играч да си я завърши сам. Виж какво направи. Върна го в първи клас. Възможност за Добруджа и 1-0 в 36-та минута на срещата. Нямам нужната подкрепа в нападение. Не получавам добри топки и ще страдаме. Ще береме ядове. Дуспа ли това? Защо бе, господин съдя? Защо бе, господин съдя? Скапан съдя такъв глупак. За най-малкото дава дуспа. Да, направо го препада, няма що. Възможност да стане 2-0 за Добруджа. Точно в самия край на първото полувреме и да, става 2-0. Много жалко, приятели. 2-0. След добрия матч срещу Нефтохимик. Сега береме ядове. Береме душа. Само аз знам какво да направя, как да подам, какво да направя. Те просто не могат. Това ще дадат по въздух. Как да взема тази топка? По какъв начин мога да отиграя? Е, сега дай. И не я дава, разбира се. Не я дава. Днес определено моят отбор играе много, много слабо. Те не могат на 2 метра да дадат. Просто съм отчаян с какви хора играят. За малко да стане 3-0. Ето, като свалиме топката на земята, нещата се получават. Гледай го това, бе, братле! Пах ти, тапанара! Къде я даде, бе, смута някого? Възможно за 3-0 за Добруджа и ще стане 3-0. За малко беше. Но няма за кога да се върнем в матч с такива безумни грешки и подавания. Няма как да стане просто. Матчът завършва при резултат 2-0 за Добруджа. Сега може би ще паднем надолу в класирането. Пето е нашето място в момента, на 3 точки от втория и третия. Борбата ще бъде до последно буквално и ще бъде много интересно. Но щеше да ми е по-интересно ние да сме втори. Време е да пътуваме към Пловдив за матчът между Марица и Миньор Перник. Здравейте, приятели, добре дошли в Пловдив за матча между Марица Пловдив и Миньор Перник. По-добри сме в гостуванията, по-слаби в домакинствата и от тук до края трябва да намалим до минимум грешките, за да успеем да се класираме в А група. Дано днес да успеем да направим нещо. Начален съдийски сигнал на това дерби между Марица и Миньор. Дано да играем по земя, защото се вижда, че с такива подавания по въздух трудно се получава. Дано нашите най-накрая си вземат поука. Възможно за Марица Пловдив и 1-0 в 5-та минута. Определено ние изглеждаме като отбора, който към момента няма никакъв шанс да влезе в А група, ако сравним играта ни с останалите няколко отбора. Много бързо допускаме голове и после ни е трудно да се върнем с такива копвания. Трябва да свалим по земя топката. Ето това е! Точно това се изисква! Страхотен удар от мене в 7-та минута на срещата. Просто ми я подавайте и аз ще ги завършвам по подобен начин. Без подаване и без подкрепа няма да успея. Още един удар. Каква грешка там?
няма да мога да се възползвам обаче, но все пак топката е в нашите. Това подаване мина, хайде бия! Получи се някакъв удар, 15-та минута имаме удари, но нямаме голове. Ето така се прави, момчета, така се прави, с пасове. Това беше обаче моят нелеп и голям пропуск от много близко разстояние. Точно така, задържа се топката, подава се. Ако нашите имат подобна идея, ще станат нещата. Не можах да нанеса удар. Удар! Подай, подай! Подай ми я! Добре, добре момче, добре момче! Един на един! 34-та минута, изравняваме резултата. Браво на Илиев! Поставихме ги под сериозен натиск отбора на Марица и ето, че могат да грешат. Трябва характер от тук до края, за да успеем да направим това, за което сме тук. Да влезнем в А група. Ако влезнем в А група, почти сигурно ще остана тук. Но ако не влезем, няма да остана. И какъв гол ли е това? Топката ми се видя, че не влезна, но в крайна сметка се отчете гол. Я да видим повторение още веднъж. Много бързо ни върнаха гола. Какво се случи? Някаква зрителна измама се получи тук. Гредата е помогнала на играча на Марица Пловдив да нанесе този удар. И резултата е 2 на 1. От тук нататък ще бъде много трудно, защото те вкарват, а ние се мъчиме. Няма как по така по въздух да мине, братле. Няма какво да се случи, разбираш ли? Ако няма свалиш на земята, няма как да стане. Играеме прилично този матч. Харесва ми, но на моменти не правиме нещата така, както трябва. Айде десетка! Айде Илиев! Айде Илиев! Дай ми я пак! Дължен съм да вкарам! 2 на 2! Изравняваме резултата! Миньор Перник възкръсва на стадион Марица в Пловдив. Връщаме се в матча 2 на 2! Браво на Владислав Метоев, страхотен гол. Показваме характер. Браво, момчета. Ако не друго, не ставаме свидетели на едно изключително дерби. Ето колко добре отбелязах с техничен завършек, клиничен, страхотен завършек и определено се получава един изключителен матч. Ето го този изстрел, още веднъж и още веднъж. Който простреля вратаря на Марица Пловдив. Ето заради такива дербита си заслужава тази кариера да продължи. А вие не забравяйте да харесате клипа и да го коментирате, защото така ще се мотивирам още повече да продължаваме напред и да видим до къде ще стигнем, защото тази кариера е яка. Е, бати касатницата! И нарушението е за тех, така ли? Ти нормален ли си, бе, тапанар? Какво съм му наприл, бе, братле? Той ме препана, бе. Ти гледаш ли, бе, пати от тепания съдя? Марица Пловдив с възможност. Връщам се да помагам. Ще мога ли да помогна с нещо? Добре. Добре, че поне не попречих. Айде, айде, Илиев! Айде, бе, Илиев, бе! Защитавайте се, защитавайте. Добре, помагам в защита. Браво на мене. Браво на мене. Аз игра за отбора. Не давай, бе, не давай от корнер да ни вкарват, бе. 3 на 2. Марица Пловдив. Днес е, може би, по-ефективният отбор от двата. Днес, може би, ще загубим. Опитахме, показахме характер. Върнахме се в матча на два пъти. Но, дали ще имаме сили да се върнем в третия, не зная. Ето още веднъж това прострелно центриране и този завършек с глава. Нямаше кой да попречи там на номер 33. Аз вече нямам енергия, като гледам и на моите футболисти и съотборници е по същия начин. Няма никакво време, а топката е в нашата вратарна, вероятно за четвърти път. Спасяване на вратаря, но няма да имаме възможност да се върнем в матча, да изравним резултата и за съжаление ще загубим тази среща.
а това ще ни отдалечи още повече от така жадуваната цел пред нас. 3-2, победа за Марица Пловдив, един изключителен матч, едно изключително дерби се изигра тук на стадиона в Пловдив. Един матч, който ще се запомни определено. Нека видим на кое място сме. Шесто място вече, 0-3 точки все пак от трето, но имаме много конкуренция. Както виждате, до седмия всички сме с много близки точки и не се знае нищо какво ще се случи. Само Ботев Гълбово така е дръпнал напред и може би един от сигурните влизащи в А група. Определено нещата са много сложни, мачовете са общо 42, мисля. 36 са изиграните до тук срещи, още 6 срещи по мои сметки остават. 17 гола имам в 32 мача, приятели. Вие не забравяйте да дадете харесване, да го коментирате тоя клип. За вас го правя, хора. И продължаваме напред, както съм ви обещал, разбира се. Аз отново ще бъда наказан. Нека видим какво ще стане в този матч. Локомотив Горна Оряховица побеждава Миньор Перник с 1-0 и нещата вече са критични. Точките вече са 4 от третия. Само 5 мача остават и не знам какво ще правим, приятели. Това беше от мене. До нови срещи и ще се видим пак в някой друг спектакъл. Съвсем скоро.